дори в американското общество в един момент тя е приветствана и финансирана от големи фондации. След това обаче спират всички финансирания, защото тя почва да става неудобна по някакъв начин. Ето те имат конфликта по това време в началото на миналия век, че всъщност 53-та година излиза изследването, което е за жените, но те не могат да приемат, че техните жени са толкова еманципирани. И нали, уж да има някакво равенство между половете, но ако мъжете го правят, се оказва, че е окей. В момента, в който статистиката показва, че и жените го правят. Дали тук говорим за статистика, включително дали е имало секс преди брак, дали има секс след брак. Има ли допълнителен секс след брак, това ще рече не с съпруга или съпругата ти, а с любовник. Много по... Съответно, това са само някои от нещата, които включва изследването. Много, много въпроси задава Кинзи. Има въпрос от Twitter. 46% от мъжете са имали хомопреживявания. Интересно е дали има статистика за жените. Да, има, но реших така, понеже историята е на жена, да има някакъв баланс. На изус бих казала, че е приблизително. 90. Без на него. Не искам да казвам, че са същите проценти. Но е близо. Да, бих казала, че да. Защото в същото време не искам да го заявявам така категорично, защото много не си спомням стойността, но виждаме, че при австралийското проучване, ако една втора от мъжете се определят като хетеросексуални, въпреки че са имали смесени преживявания, при жените са 2/3, което на мен не звучи малко обратно на логиката, но е статистически факт. А ти как се чувстваш? Имаш ли нужда от масаж като Калина или си окей? Не, с удоволствие отишла на масаж. Не, за теб подарък е съвсем друг. Аз просто мисля, че си супер. И... А това беше подмесващ въпрос. Понеже разбрах, че си страшен фен на турбичките, това е винтич горичка, вече не съществува. Заповядай. Много благодаря. И това е от Манолчо. Да, специална книга, която си говори също за нормалност, книгата Middle Sex на Джефри и Джинни Бъст.